Днес живеем в общество, в което всеки се опитва да се хареса на другите и да получи одобрение. И нейните жадни фенове ще застанат на челна стойка за малко внимание и одобрение. Несигурност означава да инвестираш повече в чуждите възприятия за теб, отколкото в своето собствено възприятие за себе си. Тя подсъзнателно ще гледа за знаци на несигурност в поведението ти и ако такива отсъстват, значи си с висока стойност. Тоест жените са по-привлечени от мъже, които инвестират по-малко в тях, отколкото в самите себе си. Естествено, те ще ви кажат точно обратното. Само чакам коментарите. Днес ще обърнем внимание на една основна тема, а именно как да я спечелим и как да се откроим от тълпата жадни фенове в днешно време. Нека да видим кой е правилният подход в ерата на социалните мрежи и фалшивата комуникация. Много често ми се задава следния въпрос: как да я спечеля, как да се откроя от всички мъже около нея, които и се бутат и я искат. Както знаем, жените досега никога не са имали толкова избор, който всъщност е фалшив, но те не го осъзнават до определена възраст. Но как да преборим конкуренцията? Много мъже ще си помислят: трябва да се облека по-добре, трябва да си купя по-хубава кола, трябва да съм по-забавен, да покажа повече увереност, да съм по-остроумен и така нататък. И да, тези неща ще помогнат. Но за да знаеш, че ти си най-добрата опция, трябва да покажеш много повече от това и трябва да разбираш динамиката между половете. Какво е мъжко поведение и какво е женско поведение. Тъй като женското поведение е свързано с преследване на връзки и взаимоотношения, свързване между хората и така нататък. Въпреки че в началото ти ще уреждаш срещите, от един момент нататък тя трябва да стане активната. Аз вече имам клип на тема защо тя трябва да те спечели, където влизам в голям детайл и ще го оставя като препратка в горния десен ъгъл. Това, което искам да кажа, е, че днес играта е фалшива. Жадни фенове се борят за жени, които в повечето случаи нямат абсолютно нищо специално. Решението е много лесно. Просто не участваш в тази пародия. Това не означава да спрете да комуникирате с жени, а просто не трябва да давате вниманието си и одобрението си ей така навсяка, просто защото съществува. В началото аз също съм ходил да заговарям ей така, просто да се пречупя, нон-стоп са ме рязали. Сигурно приятелките й са се подигравали, все тая, това е част от процеса. Излизал съм на срещи, след като едва ми я навия. Не е скачала от радост, но отново това е част от процеса. Ако не спираш, рано или късно ще имаш резултати, ще набереш самочувствие и ще излезеш с момиче, което наистина те харесва. Скача от радост да се видите. Ще погледнеш назад и никога повече няма да се занимаваш с жени, без или с нисък интерес към теб. Това е моя процес и предполагам, че трябва да се мине оттам. Но рано или късно си казваш, че просто няма смисъл от такива усилия. Тя трябва да е тази, която да полага повече усилия от един момент нататък. Може да звучи гадно или студено, но това е хипергамията и еволюционната психология. Аз не съм измислил нищо, просто споделям фактите. Днес живеем в общество, в което всеки се опитва да се хареса на другите и да получи одобрение. И нейните жадни фенове ще застанат на челна стойка за малко внимание и одобрение. Несигурност означава да инвестираш повече в чуждите възприятия за теб, отколкото в своето собствено възприятие за себе си. Тя подсъзнателно ще гледа за знаци на несигурност в поведението ти и ако такива отсъстват, значи си с висока стойност. Тоест жените са по-привлечени от мъже, които инвестират по-малко в тях, отколкото в самите себе си. Естествено, те ще ви кажат точно обратното. Само чакам коментарите. Отново, по-малко не означава нищо. Тя инвестира повече в теб, отколкото ти в нея, но разликата не трябва да е много голяма. А ако смятате, че информацията е ценна и полезна, можете да подкрепите канала,
като станете член в YouTube или Patreon и още по-важно, да харесате клипа и да споделите информацията с другари в нужда. Нека сега да дадем ясни примери за това, което казахме до сега. Ще разгледаме два различни подхода. Иван е добро и мило момче. Той е отчаян и несигурен и винаги се опитва да компенсира за това, като инвестира прекалено много в жените. В редките случаи, когато излезне на среща, той ще преобърне целия си график, дори и да е зает. Само и само да отиде на срещата, когато на нейно височество е удобно. Той ще я води на най-скъпите места и ресторанти, за да направи добро впечатление и ще й купува цветя и подаръци. А ако тя се съгласи да влезне във връзка с него поради някаква причина, той ще игнорира плановете с приятелите си, защото тя е в лошо настроение и ще бъде емоционалния и тампон за всичките й незгоди. Ще стои мирно и търпеливо, кимайки с глава, въпреки че знае, че това са глупости и тя не се държи добре с него, но няма да каже нищо, защото се страхува да не я разстрои още повече. И резултатите не закъсняват. Жените не го уважават и рано или късно, най-често рано, го зарязват. Той се сдухва и търси утеха в храна, алкохол, игри на компютъра и продължава да се моли на следващата. И така цикълът се повтаря безкрайно. Нека сега да видим Пешо. Той винаги е бил привлекателен за жените и никога не е инвестирал прекалено много в тях. Той си говори с всички и никога не е бил груб или надменен, въпреки че е възможно понякога някоя да му се обиди за нещо и жени. Ако той види индикатори на интерес и също я харесва, просто ще уреди среща. Не ги води на най-скъпите места, може би някъде да пинат или дори на разходка в парка, за да види дали наистина ги харесва. Ако нещата се получават, ще ги заведе на някое скромно място да хапнат. Ако усети, че не ги харесва толкова, просто ще стане и ще си замине. А е възможно и тя да го направи. Той не го приема лично, просто не са си допаднали. Сега ще има време за приятели или семейство, или ще прекара малко време за себе си. Телефонът му много често е пълен със съобщения от жени, които имат висок интерес към него, но той отговаря когато може и дава вниманието си само на тези, които харесва. Иван инвестира прекалено много в жените и има слаба идентичност. Той е готов да промени вижданията си, за да им угоди, което го прави несигурен, отчаян и непривлекателен. Пешо инвестира толкова, колкото е нужно и има силна идентичност. Фокусира се върху себе си и върху своите мисия и цели. Като мъж и лидер, той кани жените в своя живот, а ако се окаже, че някоя не иска, няма проблем. Очевидно ще е по-добре без нея. Това показва висок статус и го прави изключително привлекателен. Жените все едно с шесто чувство, още от началото усещат, само като те видят и чуят, дали го имаш или го нямаш, без да знаят кое е това то. Това то включва дали си отчаян и несигурен, или имаш високо самочувствие и знаеш как да водиш. В заключение ще кажа, че истинското съревнование или конкуренция между мъжете не е директно за жените, а е това, кой има по-изграден живот, който е интересен и забавен, кой преследва мисията и целите си, кой тренира и има хобита без да прави компромис заради жените, а жените са следствието. Това естествено е много трудно, така че винаги можеш да станеш пикъп артист, да научиш 2-3 приказки и да ходиш на лов по дискотеките. Не забравяйте да гледате и предложените от мен клипове, близки до тази тема. Ще се видим скоро!